Още един нов футболист привлече варненският Черноморе. Клубът подписа договор с 27-годишният швейцарски вратар Милдрак Митрович, който се очаква през следващата седмица да бъде картотекиран за новия сезон в Първа футболна лига. Стражът се присъедини към лагера на отбора в Банско, взе участие и в контролата с Марица Пловдив, спечелена от моряците с 5-0. Впоследствие обаче Митрович се контузи на една от тренировките в зимния курорт. Явно обаче е успял да впечатли с изявите си треньорския щаб и получи доверие от Черноморе за новия сезон. По-голямата част от кариерата на Митрович до момента е преминала във втора швейцарска дивизия с екипа на Лукарно, за който има 81 мача. През 2013 година преминава в италианския Бари, а между 2014 и 2016 играе за елитния словенски Кърка. За последно Митрович е под рамката на Университетя Крайова. След привличането му Черноморе ще разчита през новия сезон на трима вратари, като освен него опции са двамата юноши на клуба Иван Дичевски и Иван Дилгеров. Левски стартира ударно новия сезон в Лига Европа под ръководството на Петър Хупчев. Сините победиха с 2-0 като гост Ружомберок в първия матч от първия предварителен кръг на втория по сила турнир на Стария континент. Победата е първа за 26-кратните шампиони на България на чужд терен в евротурнирите от 9 години насам. Домакините започнаха по-активно двубоя на мокрия терен. В 14-та минута дори успяха да отбележат гол, който обаче беше отменен заради засада. Към края на полувремето сините наложиха игрово превъзходство и излязоха напред в резултата след гол на Давиде Мариани в 37-та минута. Швейцарецът вкара красиво попадение с глава, след като засече отлично центриране на капитана Живко Миланов. В 51-та минута Паулиньо реши всичко в двубоя, като за втори път матира вратаря на домакините. Двата гола преднина дадоха сериозно самочувствие на играчите на Хупчев, които бяха господари на терена в следващите 20 минути. Сините имаха възможност да направят резултата класически, но попадение на Станислав Иванов беше отменено заради засада. В 86-та минута домакините пропиляха най-чистото си положение, след като резервата Хашек стреля над градата от няколко метра. Така Левски се оттегли с добра преднина от 2 гола преди реванша след седмица на Герена. За мен е добър резултат, но в никакъв случай не решава изхода на двубоя като цяло. Тежък матч, какъвто и очаквахме, тежък терен, физически ни превъзхождаха. И аз съм страшно доволен и благодарен, че ние отговорихме по най-добрия начин, именно като отбор. Приехме тая битка, макар че отстъпвахме в много от единоборствата, по чисто видими причини, но като цяло мисля, че като отбор се представихме добре. Над 120 състезатели с 21 килови яхти участват в тази годишното издание на регатата Порт Варна. Едно от най-старите ветроходни състезания у нас се провежда от днес до 14 юли в акваторията на Варненския залив. През първите години включително е имало етапи до град Одеса и други побратимени градове на Варна по Черноморското крайбрежие. Като в момента това е 46-тото издание на ветроходната проява, вече в най-новия си формат. Формата, в който ще се проведе регатата, ще бъдат иншорни гонки в района на акваторията на Варненския залив, които трябва да бъдат 6 на брой. 2 днеска, 2 в събота и 2 в неделя. Гонките ще могат да се наблюдават от жителите и от гостите на град Варна, от Алея Първа, от Станчовата алея, от други места в Морската градина, където има видимост към залива. Надяваме се на добри ветрове, за да може състезанието да се проведе нормално, защото ветроходство без вятър, разбира се, не става. Събитието, което по традиция се организира от яхт клуб Капитан Георги Георгиев Порт Варна, се провежда със съдействието на Община Варна. Официалната церемония по закриването и награждаването на призьорите ще е в неделя 14 юли от 18 часа.
Рали Сърбия става част от календара на българския рали шампионат за 2019 година. Състезанието ще се проведе от 27 до 30 септември. Така стартовете в българския шампионат стават общо 6. Вече преминаха рали България и рали Сливен. На 20 и 21 юли е рали Твърдица. Следват рали Стари столици на 14 и 15 септември и новото рали Бургас на 19 и 20 октомври, а между тях попадат и датите на рали Сърбия. Това е начало на възраждането на добрите взаимоотношения между балканските нации в рали спорта, коментира председателят Народната автомобилна федерация Камен Михайлов. По неговите думи, рали Сърбия е добро допълнение към българския календар, а същевременно има и значителен интерес от сръбски екипажи към българските стартове. Тази годишното издание на рали Сърбия ще е 52-ро в историята на състезанието, което е наследник на Юрали, което българските пилоти са сред най-успешните участници, записали значителен брой победи. Състезанието е част и от европейския рали трофей и за зона Балкани.